Пят. Диньо. Абе ти става пенсия само Дини ли ме купуваш вече 2 седмици? Ще хвана дявря, бе. Да, взимай си в мирисаната Диня. Как не съм се сетила да дойда тук по-рано? Гледай ти какво е хубаво. Надалеч съм от баба Гранушка. Направо муцка. Айде ви долу в тия канали само да видя този грозен парак. Айде покажи се, ще го приема колко си гнусен. А ето те, оле боже, ама ти направо си по-грозна от Гранушка. Майко, не мога да гледам, чак ми кървят очите. Мали, защо всичките стоят прави историята в тази къща? Къде се намерихте групичката? Всеки човек може да е грозен, ма ти направо прекаляваш. Чак чайките не искат да те серат. Така, имам едно специално съобщение за теб. Еба твоята майка, коронавируса да новата фани. Майка ти и травестита ти мръсен, деба.